Днеска, 14 януари 23 година и сме пак на Малка Бузлуджа, но мъглата е много гъста. Едвам карахме нагоре в тази мъгла. Ето Валю мята с ръка горе, не знам дали се вижда на камерата. Ще се спуска с Чуки Гека. Ето идва големия състезател с зелените гащи. Ето го. Пристига. Гледай напред, викай! Ето го. Пристигна. Много деца има. Там не е другото корито. Коритото там другото чака. Снежен човек. И тук много коли, много хора. Ето го. Ти няма да слезеш от чейната? Чакаш да те дигна? А? Чакаш да те дигна? О, почива, измори се. От какво се измори? От парзаленето. От парзаленето. Я кажи сега на камерата, хубаво ли е тук? Да, много. Чак има три пъти паднах от скокчето. На скокчето 3 пъти паднал. Да. Има един скок тук и като скочи и не може да задържи шейната и юп, става на кълбо. Става на снежна топка. Да. Иска види дупката с водата. Добре, сега ще отидем. Кажи чао на камерата. Чао. Чао.